Считам, че тук е един прекрасен пример, в който можем да покажем как, когато всички заедно, Министерството на труда и социалната политика, Столична община, неправителствените организации, един самоотвержен и добре подготвен екип могат да помогнат и да променят живота на децата. Знаете, че още през 2009 година стартира дългия процес на затваряне на домовете за деца с увреждания в България. Всички тези домове към края на миналата година са затворени, всички деца са изведени. Изведени е нашата терминология, с която работим. Това какво означава? Означава, че успяхме всички институции, казармен тип, в които имаше много лоши битови условия, извън населените места, забити някъде в провинция, в отдалечени места от училище, от лечебно заведение. Успяхме да ги затворим и създадахме тези малки къщички, в които децата се чувстват по-добре, много по-близо до семейната среда, в която всяко едно дете е най-добре да бъде отглеждано. Възможност да ходят до училище, децата, които се нуждаят от медицинска помощ, са в близост до лечебно заведение. И най-вече грижата за тях е коренно различна, с добре подготвени екипи от социални работници и психолози, които да работят с тях, за да имаме максимална интеграция на децата в нашето общество. На това, което предстои през тази и следващата година, е да затворим останалите домове за деца, лишени от родителски грижи. В момента са около 653 деца, които са все още в такъв тип институции. Отново благодарение на солидарността на Европа с европейски средства от оперативна програма развитие на човешките ресурси и региони в растеж. От септември нататък, на база на предварително подготвена карта на услугите, къде ще бъде най-добре за децата, ще започнат инвестициите в инфраструктура с подготовка на екипите, подготовка на персонала. И през следващите 2 години лека по лека ще затворим и всички институции за деца, лишени от родителски грижи. Считам, че това е един важен елемент от последователната работа на няколко правителства. И разбира се, в дългосрочен план това ще даде отражение и на пазара на труда, и в последствие на социалните услуги и на пенсионната система, защото част от децата, които са в институции, са децата, които са застрашени от отпадане от училище, след това по-труден достъп до пазара на труда. И считам, че тези инвестиции в детското развитие дават резултати в дългосрочен план. Не са важни толкова средства. В момента правим разчети на средствата, тъй като има отделени за периода 2014-2020 година 650 милиона от Европейския социален фонд. Достатъчно ресурс. Около 100 милиона евро е инвестицията, която е определена в оперативна програма региони в растеж. В момента правим конкретни изчисления, какво ще е необходимо за всяка една община, от гледна точка на инфраструктура и поддръжка на екипите. Важно е да кажем, че от тук нататък много по-целенасочени усилия ще имаме и в образователната интеграция на децата и много повече усилия от гледна точка на превенция. Затова е много важна реформата, която стартираме с нов закон за социалните услуги, който ще даде наистина за пръв път реална конкуренция между всички доставчици на социални услуги. Ще даде нови стандарти и нов вид услуги, за да е по-целенасочена и инвестицията от европейски средства и от национален бюджет към нуждите на всяко едно дете, на всеки един възрастен човек. Великобритания е един от големите вносители на вноска в Европейския съюз. Тепърва ще се обсъжда и ще се решава доколко това ще се отрази на бюджета на Европейския съюз и дали вноската на Великобритания ще има пряка връзка с кохезионната политика на Европейския съюз. Не очакваме. За момента средствата са договорени за 7 годишен период с договор между България и Европейската комисия и няма директна връзка между едното и другото. Тя има за лепене, да, и за рисуване с различни цветове. И тук, като дойде другия път, искам да видя имената на всички деца с всички шестици. Това е дъската за шестици. Най-лесната работа, да. Много красива. Ще си сложа в кабинета. Къде ще го качвам? Имам съботворение. Има и на двете. Това ще бам?
Ето казваме на нашата работа. Добре. Имате ли сделка?